Разговор с бившия заместник вътрешен министър Филип Гунев. До края на деня България налага забрана за влизането на автомобили с руска регистрация на наша територия. Това е част от санкциите срещу Русия. Европейската забрана е за недопускане на превозни средства, регистрирани в Русия, да пресичат границите на Европейския съюз, въведена от всички балтийски държави, също така от Полша, Финландия и Норвегия. Започваме разговор по тази тема. Казвам здравейте и добре дошли на Филип Гунев, бивш заместник министър на вътрешните работи. Здравейте. Господин Гунев, как коментирате тази забрана за влизане на руски автомобили? Колко трудно ще бъде на МВР да я изпълни? Преди няколко дни Делян Пеевски поиска незабавно да бъде изпълнена тази европейска заповед и ето днес вече е в сила. Да, това е политически акт, който от гледна точка на гранична полиция абсолютно няма никакъв проблем веднага да бъде приведен в действие. Няма някакви особени потоци. Това не е Гърция или Турция или Сърбия, където имаш хиляди автомобили на ден, които идват от тези страни. Тук говорим за нямаме нито обща граница с Русия. В Финландия един такъв акт би бил далеч по-труден. Там има много активно движение между по финландско-руската граница и са едни от най-натоварените КПП-та. Докато тук ни делят поне две страни, Румъния и Украина, и руските коли са далеч по-малко, тъй че не мисля, че ще е проблем. Добре, но тази европейска заповед предвижда конфискация. Не само на автомобила, а на всички лични вещи вътре на пътуващите. Като се започне от лаптоп, мина се през парфюми, скъпоценности и пише в европейската заповед дори пастата за зъби. Какво се случва с тия хора? Как ще се осъществи това? Не е ли малко странно дали МВР до сега се е занимавало и гранична полиция с подобна тотална конфискация? Вижте, първо, ако има такава забрана, ако тези руски коли идват, да речем, от Турция, най-вероятно самите турски власти ще предупредят, че ако или няма да допуснат, знаеки, че от другата страна ще има такъв казус. Същото се отнася и за преминаването през Румъния, където е другата възможна така най-вероятна точка. Затова аз мисля, че веднага, щом се знае, че има такава забрана, поради това, че нямаме общи граници, едва ли ще бъде гранична полиция изправена пред много, такива казуси. А какво се случва с тези в страната, които са автомобили? Това не мисля, че е регулирано. Да, всеки, който е бил по Черноморието, Варна и Бурга, знае, че има много такива. Сега ще ги конфискуват, които все още... Не, аз не мисля, че това би било легална опция. Не знам, поне не мисля, че е дискутирано. Това е казус, който в следващите дни ще бъде дискутиран. Тази мярка ще ни помогне ли за Шенген, господин Гунев? Това е политическа мярка, която не мисля, че има нещо конкретно свързано с причините ние да не сме на опозицията на Австрия или Холандия за Шенген. Ако те взимаха предвид такива общо стратегически фактори, като противопоставяне на Русия, мисля, че щяха много отдавна да са осъзнали, че членството на България в Шенген и на Румъния единствено би помогнало за противопоставянето на Русия, а изключването ни дава така хляб на антиевропейското говорене и според мен е стратегически недалновидно. Сега, вие бяхте много силно ангажирани с темата Шенген. В сряда, на четвърти, премиерът отива в Австрия. Ще успее ли да убеди канцлера и Австрия, австрийските власти, да ни пуснат в Шенген до края на годината? И много трудна е задачата. Трудна е по, може би, две причини, така, няколко причини. Едната е общата политическа ситуация в Австрия, предстоящите избори там. И тези избори ще станат в контекста на засилващи се антимигрантски настроения в Австрия. Така и ние мащабни международни изследвания показаха, че Австрия е една от най-антимигрантски настроените страни в Европейския съюз въобще. Те ни подозират, че през България минава канал и... Това е част от причината, но те мислят, че имат така чисто нагласите, че или много лесно може да бъде политически извъртяно, едва ли не, че отварянето на
на границите ще доведе до някакъв наплив и от българи и румънци в Австрия, което в миналото е било факт. И така се, хората се заиграват с общите антимигрантски настроения. Даже не толкова хора от трети страни, колкото чисто българи и румънци, което естествено абсолютно несъстоятелно, тъй като България и Румъния имат достъп свободен до трудовия пазар там. Но другия фактор, който важи не само за Австрия, но и за цяла Европа, е цялостната миграционна ситуация тази година, която по всички показатели приближава размерите от 2015-та. В Европейския съюз до края на септември са регистрирани близо между 7 и 800 хиляди кандидатстващи за убежище. 2015-та те бяха малко над милион. Тези цифри показват на много от европейските страни, че проблема с убежището и миграцията е сериозен. В същото време цифрите на Frontex за заловени нелегални мигранти са едва около под 300 хиляди. Но ние много се стараем. Виждаме, че непрекъснато... Ние се стараем. Проблема не е при нас. Проблема не е при нас. Проблема е основно през Централното Средиземноморие, където вие всички сме били свидетели на тези покъртителни гледки от хиляди мигранти. Тоест смятате, че това ще утежни нашия казус сега? Това утежнява по принцип казуса, че само тази седмица, всъщност миналата седмица, Германия въведе граничен контрол отново с Полша и Чехословакия и Чехия. Това е рязка стъпка, тъй като в такива стъпки са много крайни да се въведе този вторичен граничен контрол. Именно това е един от аргументите на Австрия, че Шенген не работи, защото външните ни граници са пробити, защото ние имаме тези 7-800 хиляди кандидати за убежище, а в същото време регистрираните нелегални мигранти по границата са едва 250-300 хиляди. Говоря за цяла Европа. Тоест има и няколко стотин хиляди, които се появяват в Германия, в Франция, в Великобритания, които влизат през някъде. Сега това, което е ясно, че проблема с западно-балканския маршрут и България в частност е много малка част от този глобален проблем. Добре, искам да ви попитам. Румъния казва, ако сега отново ни отложат, ние ще ги съдим. Ние можем ли да съдим Австрия по същата схема, по която и Румъния? Ако ние най-вероятно можем абсолютно да се присъединим към един такъв иск, ако се договори, че има смисъл, доколкото разбрах, те ще изчислят какви са икономическите загуби, които естествено и ние търпим от чакането по границите. Ние знаем ли какви са нашите загуби? Не мисля, че такива сметки са правени. Те са един обект на един сериозен анализ. Но могат да се изчислят, доколкото разбрах и румънците в момента изчисляват. Има, между другото, много сериозни сметки. Въвеждането на тези гранични контроли, които споменах в, примерно, между Германия и Чехия и между Германия и Полша, какви икономически загуби носят и са в рамките на милиарди. Предполагам, че е плани натоварени вътрешни граници, като тези с България, Гърция, България, Румъния и летищата също. Също има търпим сериозни икономически загуби. Сега, още една тема, която управляващите казват, че е свързана с Шенген. В петък Продължаваме промяната и Демократична България обявиха, че днес ще внесат закон за службите. Казаха, че не могат вече да чакат и че Бойко Борисов трябва да реши какво ще прави, дали ще подкрепи предложените текстове, защото за да влезем в Шенген се изисква сигурност и от страна на службите. Колеги, имаме ли възможност да пуснем това, което казаха Кирил Петков и Атанас Атанасов? Службите за сигурност знаем и целият български народ знае, че трябва да бъдат реформирани, трябва доверието към тях да бъде повишено. Едновременно с това ние знаем, че колегите от ГЕРБ в момента
показват непълна готовност да подкрепят в този момент законите. Надявам се да преразгледат това тяхно виждане, защото се надявам, че Шенген е толкова голям приоритет за тях, както и за нас. Изпълнителната власт е тази, която има и правомощия, но и задължения да осигурява националната сигурност, а и обществения ред, разбира се, което това са свързани неща. Поради тази причина ние предприемаме тези действия, за да може Министерският съвет да работи пряко и да управлява структурните звена в областта на националната сигурност, в сектора за сигурност. Сега и това се обяснява с условието за влизането ни в Шенген. Ще помогне ли една такава промяна в закона? Не е ясно каква е тя, но се предполага, че това е отново старата идея на Атанас Атанасов за сливане на военното и агенция ДАР. Да. Първо, не, няма нищо общо. Нали, това никога не е било поставено под какъвто и да е начин като условие. Няма и европейски образец, по който да се работи в тази посока, т.е. някакво такова сливане, те да кажат, а да, ето вече вие сте европейски норми някакви изпълнявате. Тъй, че това е чисто така политически анонс, който с реалността и преговорите към Шенген, мисля, че няма отношение. По отношение на това, което се предлага като реформи, някакси дяволът е в детайлите. От това, което се видя публично до момента, аз доколкото разбрах, няма да бъде включен предложението за обединение на двете служби, което за мен е, както и за министъра на отбраната, на техния, даже не партньор от сглобката, а коалиционен партньор, изглежда, че неприемливо, тъй като и той каза, не съм видял добър анализ, който да изисква такова. Тоест, вашата информация е, че няма да бъде включено това? Ами, това, което излезе в последните часове по медиите, да, които имаха такава информация, че не. Но другите промени, които се прилагат, които преместват баланса от президента към изпълнителната власт и към Народното събрание, според мен те са уместни, тъй като се видя, че президентът има склонност да злоупотребява с позицията си. И когато той беше в една позиция да трябва, той всъщност трябва да контролира тези назначения, той злоупотреби собственото, карайки собственото си правителство да му предложи и той да ги одобри, което обезмисли неговата роля. Тъй, че вариантите са или въобще служебните правителства да нямат право да пипат шефовете на службите и тогава да се запази ролята на президента, или да се мине към мандатното назначаване от Народното събрание, което, доколкото разбрах, е част от предложението и което по никакъв начин, може би, не отстъпва на това президентът да има контролираща роля. Важното е да има някакъв, да не е изпълнителната власт, а да има друга власт, в случая за законодателната власт, да има такова. Разбрах ви, тъй като времето лети, две теми искам да ви питам, не знам как ще разпределя времето. Защо в видеото, което преди малко чухме в новините за 18-годишния убиец, който намушка с нож 21-годишно момче, защо бащата казва, това е професионален убиец? Защо се подмладява престъпността по този начин? Какво се случва? Как така се професионализират младите? Аз, доколкото разбрах, това не е професионален убиец, т.е. Да, не, просто бащата смята, че това е, много хладнокръвно така, е извършено. Да, хладнокръвно е друго, но очевидно това, което се публично видях, е, че става въпрос за така престъпление, извършено в рамките на някакви страстни, така, от страст, така да се каже, а не планирано. Защо професионален. Защо младите смятат, че не е трудно да убиеш? Не мисля, че смятат. По принцип, извършителите на престъпления по принцип са млади. Нали? Това е. Правите ли са анализи в МВР? Дали тези компютърни игри, при които ти постоянно убиваш, играйки, по някакъв начин им създават такъв стереотип? Не, в МВР не са правени. Правени са в глобален мащаб в САЩ. Нали? Но достъпа до... Но там е свързани с достъп до огнестрелни оръжия и много други фактори, които водят до това млади да злоупотребяват и да влизат, нали, в тези, този модус. Тук в България, заради затруднения достъп до огнестрелни оръжия, нали,
по съвсем друг начин е системата. Нали, имаме далеч по-малко убийства с огнестрелни оръжия. Добре, и накрая финално. Каква е ролята на МВР по време на избори? Може ли да повлияят по някакъв начин на резултата, особено при местни избори? Може да. Може да повлияе, като се предотвратят нали, търговията с гласове и особено ако се съсредоточат сили и средства в райони, където се знае, че има активна такава търговия. Това, което се случи на минали избори, да се види, че там или въобще не се гласува в такива ромски секции, или секции, които са за продан. Това е най-добрият индикатор. Ако там няма активност гласоподавателна, значи, че МВР си е свършил работата, защото тези хора са толкова обезверени от политическата класа, че единствено някаква финансова мотивация ги изкарва да гласуват. Добре. Много ви благодаря за това участие. Ще ви очаквам отново, господин Гунев. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Останете с новините на Нова Нюс.